аз доложих на началника на отбраната, че всички дейности по обособяването на 68 бригада специални сили като самостоятелен елемент от българската армия са завършени. Началникът на отбраната утвърди този доклад. От днес бригадата е самостоятелен елемент от българската армия и въоръжените сили на Република България в пряко подчинение на началника на отбраната. Всички тези промени са паметни и знакови за бригадата и за силите за специални операции на българската армия. Те станаха възможни след гласуваните и приети от Народното събрание промени в закона, така както бяха прочетени преди малко. Това са дълго очаквани, бих казал, изстрадани за силите за специални операции промени. Промени с близо 16 годишна давност. Преди 16 години, по определени причини, нормалното организационно развитие на силите за специални операции спря. Няма как в този момент да не си спомня за едно име. Полковник Росен Митрев. В уния важни за нас събития, няколко негови фрази завинаги ще останат в съзнанието на тогавашния майор Матеев. От тогава до днес изминаха много години. Разбира се, силите за специални операции продължиха да съществуват, продължиха да работят, да изпълняват професионално своите задачи и да дават своя дан в защита на Отечеството. Но техното организационно развитие не беше такова, каквото трябва да бъде. През тия години, разбира се, беше направено много, за да дойдем до днешния ден. Няма как да не отбележа 2014 година. За първи път след 2001 година, с заповед на министъра на отбраната, в рамките на последния извършен за момента преглед на въоръжените сили и отбраната, беше назначена работна група номер 7 с изключителна задача и правомощия да изработи и да представи вариант за по-нататъчно организационно развитие на силите за специални операции. Това беше един изключително упорит 6-месечен труд, който по най-безспорен и доказан начин беше представен на вниманието на министъра на отбраната и началника на отбраната тогава. Важно е да отбележа, че това беше първият документ, подписан от български генерал, макар и не от специалните сили, след 2001 година, който даваше ясна и съвременна визия и предложения за развитие на специалните сили. Под някакво страхотно стечение на съдбата и промените от последните дни, така се стекоха обстоятелствата, че този генерал е сега тук заедно с нас на това тържество. Господин заместник министър, благодаря ви. Всички вие сте свидетели на огромната работа, която беше извършена в края на 2015 и през цялата 2016 година. За да гласува Народното събрание тези промени, беше извършен огромен труд. Успехите и направеното от силите за специални операции по време на всички национални и международни учения, постигнатото за предотвратяване на незаконното навлизане на мигранти на територията на Република България, изключително успешното сертифициране на тактическата група за специални операции,
Демонстрацията на способности, нееднократно от силите за специални операции, беше високо оценено от политическото ръководство на държавата, от военното и политическо ръководство на Министерството на отбраната. Всички ние заедно направихме така, че това да бъде преломна година, силите за специални операции и техните способности да бъдат оценени по достоинство и Народното събрание с пълно единодушие да гласува тези промени. Няма как в този момент да не благодаря на двамата последни началници на отбраната. Няма как да не благодаря на двамата последни министри на отбраната. Защото след времето от 2014 година до сега, те допринесоха и не спряха процеса на възраждане и развитие на силите на организационно развитие на силите за специални операции, така както се получаваше години наред. Благодаря им. Благодаря и вярвам, че и сегашният началник на отбраната, сегашният министър на отбраната и заместник министър на отбраната и от сега натам ще стоят зад нас, ще ни помагат, ще ни водят и ще ни позволят не само през настоящата година да изпълним всички дейности по реализирането на първия етап от реформата на специалните сили, но да можем през следващата година да минем към реализацията и на втория етап от структурната реформа и развитието на силите за специални операции. Искам да благодаря и на всички бивши командири на специалните сили и ветерани от силите за специални операции за всичко, което са направили през годините, всичко, което ние сме използвали, за да бъдем днес това, което сме. Искам да благодаря на десетките журналисти, които бяха нашите най-големи адвокати. Изключително добросъвестно и професионално през цялата 2016 година те публикуваха и подкрепяха всички неща, свързани с реформата в специалните сили. Благодаря ви! Искам да благодаря на Българската православна църква в лицето на Негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай за това, че през последната година и половина ние бяхме непрекъснато заедно и доказахме, че Българската армия в град Пловдив и 68-а бригада и Българската православна църква са устоите на държавността в региона. Благодаря и на местната и държавна власт, в лицето на Общинския съвет, областната и кметска управа, за това, че винаги заедно работиме в юмрук в едно направление. И разбира се, най-накрая искам да изкажа моята огромна благодарност към всички вас, които сте от отсрещната страна. Вие, мъжете и жените от силите за специални операции, бяхте основната сила, която със своя всеотдаен труд направи така, че ние да стигнем до днешния ден. Нека да се учим от историята си, от историята на силите за специални операции. Защото смятам, че не е тайна за никого, че ако имаме някакви противници, едни от най-големите противници сме си били самите ние през години. Затова нека се учиме и от нашите успехи, и от нашите неуспехи, за да можем по-успешно да планираме настоящето си и да гледаме по-уверено в бъдещето си. Няма незаменими хора и незаменими и вечно служещи хора, но да знаете, че всичко зависи от личностите. Затова обичайте любимите си, уважавайте семействата си, имайте почитание към Бога и към нашата вяра. Служете отговорно, с достоинство, чест, морал и мярка на родината. За просперитета на 68-ма бригада специални сили и българските сили за специални операции, за славата на нашата родина Република България. Ура!
Ура!